И здравейте, аз съм Николай. Здравейте, аз съм Николай и здравейте, геймери! Аз съм Николай геймер. И вънка аз ги върнах на времето. Не знам за какво става. Не знам за какво става въпрос. Извинявам се, че съм спусна музика и ми се играе оригинална игра. Знам си след тея, обаче съм си пуснал Spotify. Чакам да се изтегля. След като се изтегли ще се върна. Май е готово. Надучил съм. Сега няма да играм вече с който не мишка.